Здравейте на всички! Искам да ви покажа един много бърз и лесен начин как да си скъсите и да си подгънете сатениния панталон. Елате по-наблизо. Ето това е сатениния панталон. Оригинално виждаме, че има подлепваща лента. Ще ви споделя една тайна. Ако не искате сатениния панталон или каквото и да е било да мърда, да шава, да се движи, за да бъде по-стабилен плътта и за да не се движи по масата, задължително слагам при такъв вид плат сатен, органза, шифон, лист хартия отдолу. По този начин спирам да се движи. Значи трябва да бъде скъсен с 3 инча. Отмервам си 3 инча. Белязаното е в готово състояние. Това означава 1,5 инча за подкъв. И си го режа. На мен в този случай този 1,5 инча ми се пада точно на ръба на оригиналния подкъв. Т.е. аз си го изрязвам. Готови сме. Оставяме малко настрани сега панталона. Взимаме подлепващо, което е много тънко. Сгъваме го на 2. Ето така. И си режем лента. В момента изправя тази тук, защото ми е малко накриво. И си отмервам около 7 см. 2 и 3 квотър. 27 см. 7 см. И още 7. И още една седмица. Отрязваме си подлепващото. И сядам на машината да ви покажа каква е следващата стъпка. Ето ни подлепващата лента. Сгъваме лентата на 2, като лицевата страна ни е лепящата част на лентата. Слагаме на разстояние около 2 см. Слагам си магничето. Слагам си много едър бот. И просто си изминавам един прав шев. Ето това се получава крайния резултат. След това си взимам панталона, който вече е отрязан. Започвам да шия ето така. Разделям двете парчета и зашивам само едното. Другото ми остава свободно. И си изминавам един шев на 0,5 см разстояние, т.е. на едно кръче. Зашивам само едната страна на подлепващото. Не опъвам нито панталона, нито подлепващото. Ето вече съм почти накрая. След като съм накрая, просто си изрязвам излишъка от лентата, разшивам малко защитата, за да мога да ги зашия заедно.
Ето това се получава. След това сядам на оверлока и минавам само тази страна, която трябва да се зачисти. Другата страна ми остава свободна. След като сме изминали целия подков на оверлок, искам да си набутам конците от оверлока от вътрешната страна. Ето така. Тази част от подлепващото, която ни е свободна, искам малко да я намаля. В момента е точно до ръба на оверлока. Аз ще отрежа 0,5, за да може да западне точно под оверлока и да бъде по този начин. Готови сме. И сега си следваме маркираното по-рано. Подкъваме си го и просто го заглаждаме с ютията. Сега искам да ви покажа как се е получило. Ето това е крайният резултат.
Няма нужда от пошиване, нито на ръка, нито на машина. Достатъчно е здраво и ще издържи. Ако харесвате видеята, които правя, моля не забравяйте да се абонирате за канала, да натиснете камбанката, за да получавате известия за всяко едно ново видео. Оставете коментар или въпрос, ще се радвам да отговоря. Благодаря ви, до скоро!